В момента е една от най-търсените, най-успешните и най-продавани наши книги, с което ние особено се гордеем, защото именно Хеликон издава това прекрасно томче в два формата, малък джобен и по-голям, който е с едър шрифт за по-лесно четене. Така че се радва наистина на добър читателски интерес. Към себе си не просто ни учи, към себе си на Марк Аврелий ни предупреждава, защото неговата стоическа философия се трансформира в наши дни по много интересен начин. Всички наши първични реакции, всички препятствия и трудности, които той по време на своите военни походи, отбранявайки Римската империя, изпитвал, ние в един малко по-различен, може би умален, преекспониран в ежедневието ни мащаб, водим по една лична малка битка всеки ден, всяка минута, и това кореспондира по особен начин с измеренията на мисълта на Марк Аврелий. Можем да кажем, че творбата на Марк Аврелий е актуална и днес, особено във време, когато реагираме импулсивно, когато сме в плен на моментните си страсти, на най-низките си емоции, на чувства, които са чужди на съвременния човек като мъжество, като благородство, като отбраняване на честа, като саможертва, като готовност да умреш в името на някоя кауза и по-висш идеал. Актуален е, защото сме свикнали да мрънкаме и да се оплакваме от всичко, без да сме преживели реално трудностите, на които той е подложен в една епоха, раздирана наистина от сериозни проблеми и противоречия. В наш интерес е да се получим от тази философия, в наш интерес е да запазим тези духовни уроци, които имат не случайно статут на законопроект. Например, едно от най-важните послания е да не се гневим на нещата, защото тях не ги е грижа. Изключително просто е да свикнем с мисълта за смъртта и с това, че трябва да очакваме най-лошото, което може да ни се случи, без да се зареждаме с чувство на фатализъм и на обреченост и на край, а да посрещнем наистина доблесно, очи в очи, всяко препятствие, така както го е направил Марк Аврелий. Може ли да преоткрием и себе си, четейки към себе си? Можем, защото тези създадени по време на военни походи, духовни уроци, всъщност те са изпитани на гърба на самия Марк Аврелий, така че те кореспондират с всеки един човешки характер. Той е расъл в дворец, но никога не му е било чуждо болката, драмата, условията, в които е живял един беден човек. Така че той не е по-различен от всяко човешко същество и от всяка душа, независимо в кой век е тя. Това, което наблюдаваме в книжарници Хеликон, е, че напоследък книги като тази се търсят все повече, точно защото хората обичат есенцията, селекцията на мъдростта на древните, точно защото те ни дават опора и едни истински ориентири за живота, каквито обикновено ни липсват, дори да цитираме в социалните мрежи все по-големи, все по-тежки, все по-фундаментални политици, представители на шоу-бизнеса, от които се учим. Философите, не случайно император-философ е бил Марк Аврелий, си остават зрънцата, върху които е положена основата на човешката цивилизация. Не сме забравили и факта, че тази книга се радва на такъв огромен интерес от читателите на Хеликон, означава, че хората имат определено нужда от нея. Могат ли читателите на Хеликон да намерят произведението към себе си на промоционална цена във вашите книжарни? В момента и двата формата, и джобния, както и този, който е с едър шрифт за по-лесно четене, са на изключително достъпна цена сами по себе си. Малкият е 7,95, големият 8,95. Това са безобразно смешни и много леки цени. Освен тях, притежателите на промочип, това е нашата клубна карта за лоялни клиенти, могат да намерят изданието на Марк Аврелий с 10% отстъпка.